Какво днес се завръща след рекламите? Време е за здравно-потребителските теми. Световната здравна организация издаде глобално предупреждение, че на пазара се предлага фалшив Оземпик, пишат световните медии. Лекарството стана изключително популярно като метод за бързо отслабване на основното му приложение като лечение за диабет тип 2. Според предупреждението на СЗО, фалшивите лекарства може да създадат рискове за здравето ни. Организацията съветва хората да купуват медикамента само от проверени места. Припомняме, че с лекарството често се злоупотребява и се използва и като средство за отслабване. Включваме сега председателят на Асоциацията на собствениците на аптеки Николай Костов, за да ни каже повече по темата. Здравейте, господин Костов. Здравейте. Разкажете ни повече за опасността, какво точно представлява тя и защо се прави? В принцип, когато Оземпика се използва по предназначение, няма сериозни опасности и странични ефекти. Иначе има винаги опасност, разбира се, когато купуваме лекарства извън официалния канал за тяхното разпространение. И това най-често, за съжаление, интернет. И всъщност тези сигнали са точно продажби през интернет извън аптеките. Добре, как се стига до момента, в който имаме едно лекарство, което трябва да лекува нещо, отиваме при съвсем друг тип лечение, на съвсем друг тип заболяване. Някой трябва да е пуснал първия слух за това нещо. Идва ли от фармацевти, идва ли от аптеки или просто се прави за търговия от някой човек в интернет? Малко е странно просто точно това лекарство да го хванем за точно тази болест. Всъщност, Оземпика може да се използва за отслабване и съставката му, семаглутид се казва, неговата молекула, е официално регистрирана за друго лекарство, например Виголи се казва, в Европейския съюз и извън. И тя се използва за отслабване, освен за лечение на диабет тип 2. Тогава каква е опасността? Принципно, когато едно лекарство не се използва по лекарско предписание, може да се окаже, че не е подходящо за съответния човек. И разбира се, като всяко лекарство по лекарско предписание си има странични ефекти. Те трябва да бъдат съобразени. Например, не трябва да го използват бременни жени, кърмачки, алергични хора към тази молекула. И в много други случаи хора с проблеми с щитовидната жлеза. Тоест какъв е изводът? Че трябва винаги трябва да следваме лекарското предписание, дори ако говорим за отслабване. Да, лекарство по лекарско предписание. Има ли друг такъв тип медикаменти, които са създадени за да служат за лечение на една болест, а се използват заради незнание или заради пропаганда или заради просто търговски интерес за лечение на съвсем други състояния? Има лекарства, които са първоначално открити и предназначени за едно заболяване, но в последствие в практиката се установява, че те имат и други действия. И това официално се присъединява като показание в кратката характеристика на препарата. По вашите наблюдения, използва ли се Оземпик в България за отслабване? Защото предупреждението идва от Световната здравна организация. Очевидно имаме световен проблем. Как е ситуацията тук у нас? Използва се, разбира се. Използва се, а когато то даже има едно подобно лекарство на същата фирма, което е предназначено официално за това. Така че предстои регистрацията в България и на лекарството Виголи, пак е на Novo Nordisk. То е само и единствено за отслабване и в различни дозировки. Така че това е съвсем официална история. Даже в Съединените щати Вигови е разрешено за деца над 12 години. За отслабване. Има ли обаче опасност до момента, в който излезе новото лекарство и се използва Оземпик за отслабване, голямото му търсене да направи така, че да изчезне от аптеките за хората, които наистина имат нужда от него? Говорим за болните от диабет тип 2. То вече се случва, за съжаление. И се случва не само в България. В целия свят компанията Novo Nordisk увеличава производствените мощности и изобщо производство на този продукт, защото има огромно търсене в цял свят. И всъщност това огромно търсене, съчетано с дефицита, който поражда, всъщност поражда и тези фалшифицирани лекарства, за които стана дума.
Какво трябва интереса да направи към фалшифициране? Какво трябва да направи един човек, работещ в аптека, когато дойде да му поискат Оземпик? Трябва ли да попита за какво е, имайки предвид сегашната ситуация, има ли такова право въобще? Трябва ли да даде препоръка? Не, това не е за отслабване. Не, това е за отслабване по принцип, нали се използва, както казах, но всъщност този, който решава дали това лекарство да бъде употребено, е лекар. И след като има рецепта, и то електронна рецепта, защото то попада в тази група лекарства, които са задължително с електронна рецепта, фармацевта няма какво да прави, освен да го отпусне. Добре, много ви благодаря. Николай Костов, председател на Асоциацията на собствениците на аптеки, за предупреждението на СЗУ за фалшив Оземпик на пазара. Имайте предвид, че трябва да се лекувате само с неща, предписани от вашите лекари. Не взимайте собственото си здраве в собствените.